И какво става, хора? Аз сме Quest 30, днес ще играем Clash Royale. Това е четвърти епизод май. Нека започваме. Може да видите дека Спарки, Принц на втори, Майнер. Ето го моя клан, Bulgarian Army. Някой, ако иска, може да влезне. Сега ще го кажем. Аз съм 40, защото много изпаднах. Да, ако някой иска, има две места, може да влезете. Ето, започваме да играем. Пускаме нашото Спарки ето тук. Елитни барбери от себе и блокира четвърти. Той е смешен. Но няма да го подценяваме. Аз не подценявам. Не бива да го подценяваме, хора. Да, Спарк. Не. Вау, той ми запна Спаркито. Да, такова ма взимаме. Електровизърд. Окей, електровизърд. Това е най-големият трол за моето Спарки. Да, трябва да го... Да, му пуснем Fireball, защото иначе прави много демидж на моето кула. Уизърд на четвърти. Това е малко смешно. И да се осмаря с толкова нисък левел на карти. Да, той пуска своите елитни барберени. Да, те съответно са хипер слаби. Аз имам един дек с елитни барберени, който елитни барберени са ми на 10 левел. Но сега реших да игра с този дек, окей. Запваме го. И сега той има електровизърд, което не е много хубав за мен. Ще го чакаме той да пусне първи. Не. Тръгваме му Спарки. Ето тук. Добре, ударихме го. Само да ми пусне електровизърд. Без електровизърд, защото той ще ми провали всичко. Да, разбира се, електровизърд. Да, бие и Спаркито и Хога, което е нормално, нали? Той хит ще прецаква играта. Добре де! Давай, бий го електровизърда! Не, това прецаква всичко! Гаден електровизърд! Ето! Това е супер мощна карта. Те елитни барбери сега ще ме вземат, не разбира се. Но какво се прави? Това е положението. Да. Еми, GG. Ето го моят дек с елитните барберени. Ето сега ще изиграем дори една игра с него. Без Спаркито. С принцеса ми накъде. Или пък с... Покарай. Окей. Перфектният момент. Зап. Окей. Добре се получи. Така че ми взе доста кулата. Балок. Не. Това е
лошо нещо за моята принцеска. Вот, ще можем да направя. Ето и нашите животни. Елитите барбери на 10 лева. Не! Не! Не, защо му го запах? Защо не му го запах? Аз не знам защо, но... Трябва да свикна малко на бутоните, с тях да сменям съответните лектарчи. Пек, окей. Поне на трети левел не е някоя на... да трябва да направя. Не, това не исках да става. Защо пусна Wizard? Добре, той се занимава с Baby Dragon, аз представям му убием пеката. Убий пеката. Убий ме. Пак ми лагва интернета. Ужас. Просто ужас, хора. Не мога. Половин час, докато не се спават. Добре, айде бе! Аре, за какво съм ви пуснал, бе? Прецаквате ми целия матч. Не! Ужас! Ужас! Ужасен матч! Сега ако не го бия... Добре, не мри! Умирай! Умри! Умри, казах! The fuck! Еми... Изнервих с хора. Еми, ще само паднах и на 7 арена. Супер! Окей, изнервих се от този епизод. Надявам се ви е харесал, макар че кратък. Ако така харесате, абонирайте се за мен. Аз бях Метковест 30 и чао!